Може би сега, където е това кръгче, не виждате рекорден бай Мобизен, ако не се лъжи беше така. И то беше защото цъкнах тук и махнах това. Ето, както виждате тук долу, има рекорден бай Мобизен. Сега просто го махам, излизам и ако не се лъжи, вече трябва да работи. Не съм сигурен, но да. Сега, този Мобизен е отвратителен. Погледнете, изиграх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, не, 25, не са малко игри. И ми показва, че снимам, както сега. Ето, 0,55, сега вече 6. И е, нали, аз с дебелите си пръсти без исках паузирах, но сега ще играя Карл. Вдигнах се го 9 от 7. Ей. Ако се махна от това рекорден бай Моби, ще бъда много, много щастлив, защото много се дразна, когато виждам това. Този поко не знам дали е добра идея да му влезна. А, бати слабак. Аре, ела за малко. Сигурен съм, че е там. Откъде ще дойда? Откъде ще дойда? О, фак. Скоро ще загина. Хилвай се като животно. Тук ме. Къде си? Излез, излез където и да си. Излез, излез където и да си. Излез, където и да си. Хайде. О, видяхте. Поко. Ела за малко, Поко. Ох, този Франк. Този Франк. Мисля да го бия. А, между другото, имам Франк. И ако не сте разбрали, то няма как да разберете, защото шибания Мобизен не работи. Ако не сте разбрали, си взех Франк като оферта, просто пак тогава Мобизен не ми работеше. И направих клип, обаче нали, показаше ми, че снимам, обаче после не ще. Проблема беше, че не щеше да се пусне. Добре, това е много лошо. Така, и нали, разбрахте, купих си Кейвман Франк, скинче, да се знае, че сме живи, обаче. Ай, влез му с ултимат, браво бе, иска би си ултимата, браво бе, моето момче бе. Ай, сега бото малко да те натисне. Бото малко да те натисне. Найс. Само едно връщане ми трябваше. Нищо. Пак 6 купи с 6 купи. Така, нека покажем по-интересната част. Его е. Купих си го и на клип си го купих, обаче нали Мобизена ми е шит. Къде ми е Каралчо? Така. Добре. Така. Значи, между другото, Крис, сега ако се гледаш, не беше без искам, но изгледнах от клана ти. Например, пак вице-президент, за да киквам, ако има някой мърда, който не ще да си влиза в Brawl Stars. Преди кикнах един, който беше, де да знам. Кога се тръгна всъщност? Всъщност... Така, значи то се оказал, че са ме кикнали, ако не се лъжа. Емо, какъв е това Емо? Колко купи Емо? Емо го няма. Дано някой да го е кикнал, сега ще видим. Да, тук съм си тръгнал. Така, кой е това? Емо.
профил. Той тапанар, той слабак ме е кикнал. Аз му правя купите за ден, той тапанар ме е кикнал. Между другото, беше ми традиция да си слагам, нали, примерно, печеля това, слагам това, печеля това, слагам това, печеля това, слагам това, печеля това, слагам това, печеля това, слагам това. Мисля сега да бъда с това или с ето... Да видим. Преди бях с Франка, защото много ме кефеше. Беше цел... Йоп. Така, нека си сложиме мръснишка шели. Не, това е ретарско. Добре, нека не бъдем ретарди и да играем да си вдигнем каралчо. Като си го направя 10-ти ранг, ще тръгна да си вдигам и... ще тръгна да вдигам също и... Ма, кой беше това бе? Балито. Защото балито ми беше... Май, ако не се лъжа, пълно... А да, бях паднал с бали. Ела за малко, как ме дразниш, ти мръсно. Ти гадна птичко. Да, да, робота точно по мен ще дойде. Топа, опа, опа, опа. Не, бъди добър робот и се махни. Бъди добър робот и се махни. Аз имам само един Power Cube. Не ме искаш. Аз няма да ти дам добра оферта. Не, че ти ще вземеш, де. Аз не съм добра оферта. Само би се. Така, така, така. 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 Да, за нова година ще го убия. Мога да го извърта. Найс. Хайде някой да ми дойде. Не мога да бия само по този шибан робот. Да, естествено, ще сега ще ме убият. Естествено, как не се ви чудих. Естествено. Давай, Крис. Челис, да, Челис. Давай, Челис, давай, можеш. На един хит си, сигурен съм. И аз бях така, обаче му обише бандай на майк. Не, плюс две купи. Сега някога ще стигна за нова година до 10-ти ранг. И балито ми е паднал горе-долу много. Тарата горе-долу, горе-долу много. Обаче пенито преди ми беше страшно много паднало. Кой още ми беше паднал? Спайка ми беше паднал. Спайка ми е паднал с 11 купи, ма... Е, голяма работа. Спайка не се вдига толкова, чак пак толкова трудно. Найс! Найс! Давай, бейби! Давай, точно така. Бето бой. Давай, бето! Само не се връщай за мене, защото най-вероятно ще ме прекинеш, ако ме видиш. Ако този робот дойде насам, каква е вероятността да оцелея? Ясно. Защо ли питам? Бето? Защо правиш така? Кажи ми, мое, нали бяхме приятели? Убихме един дайн. Помогнах ти да убиеш дайната. Дината. Помогнах ти да убиеш Дина, майк. Не бе, не ми пращайте сега Мяу Роял на гоща. А, фак, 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 не видях тука нищо. Опа, опа, опа. Опа. Опа, леко технично. Аре, щупи му каската. Наби му една хубава каска. Така влез и на тарата да влезнеш. И на тарата влез. Е, гледайте сега как се убира тежък лук. Фак! О, леле, щях да загина като куче. Но само не бали... Сбали майме. Не. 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 Тръгвай си. Ето е по-близко до тебе. Защо тръгваш по мене? Видях го, че е горе. Ела за малко. О, то карал с скромните 6. Power Cube. Обаче той карал има ультимат. И мисля да го прекина, като го видя. А така, точно както сега.
Не ми стана трудно, не се оплаших, само трябва да си смена гащите, защото сте малко, ще се напичкам. Да, 160 купи. Трябва да видиме още 20 купи, ако не се лъжа, с барлито. Или 40, дано да са 20 купи. Моля ти се. Така, просто една купа медали, обаче аз не обичам така да ми е празно. Затова ще си... О, бото просто ми е като предястие. Днеска играх с една печага. И той ми показа как се играе с джин. Найс, джин! Така както иде. Не е това важното, искам да кажа, че... Аре, по-бързо чупи, бе! Естествено, по мен е тръгна работа. Удари пам! Давай! Добре, удари Рико. Бегай, батко! Защо не съм толкова бърз, батко? Хайде, батко, бъди добро! Бъди добро, момче! Хайде, бе, уби го, като си тръгнал по него, удари! Рико всъщност не е лош за тази карта. Мина две купи. Не, нищо, ще го преживеем. Това ще бъде от мен пичове. Надявам се клипа да ви е харесал. Лайк, сабскрайб. Чао.